И здравейте! Що? Чакайте. Опа. Малко. Аз съм Джукс. Вие гледате мен. Джукс. Да, тук става малко тъпо. Няма значение. И днес правя моето оцеляване. Чао. Откъде имам толкова? Не знам. И дреме. Така. Значи беше ми сторил, че някъде нататък има, че не, грешка. Че има пирамиди, обаче няма. Пилитата са размножили. И сега ги развъждам само с яйца. Опа. Към още не обаче трябва да влезем вътре. Сега да видим две пилита. Ти. Откъде? Ни дропи. Такова. Не мога да оцелям. Защо не? Отивам вътре. Отвътре ги взема. Не мога да взема дропа от тях. Така. Нас. Еде. Малко фейлове. Това ми се настроили, че истории. Чек прешър плейт. Какво продаваш? Не трябва. Какво продаваш? Не продаваш. Мръдни. Мръдни. Махни са. Махни са. Махни са, бе. Ма, ще убия ти, какво си мислиш? Де вече ми. Същите. Става тръм. Там. Убиваме. Изгрива. Това пиле ще го убием с права. Нека да излезем навън. Както сме стори, че взем. Така, да го изкриват. Там. Малко странно да те виждаш. Захарна пластика. Ей, добре, че дойдох да гледам грозния измер. Така, нямах ли вода? Вода нямах, обаче там ще след малко шляк. Шляк. Али, по-бързо. О! Добре. Але колко научи. Опа! О! Мали! Не, селото се вижда от тук кладенца. Така. Може тук да ме къща, но това не е клас. Първо да му поне. Може да е едно. Да, скайбол. Тук ще игра скайбол. Остров. Почти стигнах, хубаво има цветните си. Не го загледах сега.
За тези, които се чудат. Така. Али? Стига. Трябва да запуша. Добре. Така. Няма да чупим сега дървото. Тук има клей. Не ни трябва. И ще спра клипа до когато реша какво ще правя в него. Май да. И даже когато реша какво ще правя, ще се върна. Сетих се какво ще правя. Ще се върна, когато събера материали за това, което ще правя. Къде е селото? Да. И се връщам след... Здрасти. Типата е... Тръгнах на таска, нали? Между епизода, докато събирах ето тези материали. И тук малко си поиграх. Тръгнах на таска, открих Swamp Biome, който имаше 2 магарите. Не ги опитомих, защото първо нямах лид, нито седула за да ги докарам до тук. Затова нямаше смисъл да ги опитомявам и ги оставих там. Имаше и една тиква. Новият Новият ми скин е от Майншафтър. Ако имате Майншафтър, ще го виждате така. Ако не, ще се е старя. Така. Само тук искам да нещо. Да, хълцам. Винете, не ме. Pressure plate. Цак. Така. Няма да е с pressure plate. Чудно е колко лесно това. Так. Ще го сложим нормалното си. Там. Така. Един въпрос. Дали да се построя къщата тук или в Swamp Biome? Отговорете в коментарите. Така. Да. И само това беше. Епизодът стана малко по-кратък. Да е в... Нали? Тук на това равното, защото то нататък отива много. Нататък е още повече равно. Не че още повече, ми е доста равно нататък също. Или на това островче, тук където е. От предната част, защото аз ги снимам през ден. Двете части. Да. И да свършваме с новия скин. Така. И това беше от епизода. Чао!